Здравейте на всички. Както гледам, вече сме събрали, така че ако искате, мога да започваме. Както обясни колко, всеки, който има въпроси, да ги зададе в чата. И като приключим с конкретната секция, защото ние ще коментираме не за Consolidation, Confluence, Compounding, след всяка една секция, след всяка една точка, може да си пишете въпрос, който ще, на който ще отговоря в чата. Така че ако искате направо да започваме, вече е 6.8.5. Да, като гледам вече всички се са мют, нали? Така че направо започваме. Consolidation. Това е един пример, който ще ви покажа тук. Значи горе-долу контекст такъв е. Първо цената се движи импулсивно. И това, което си говорихме миналия път, една мари структура минава през две фази. Фаза 1 е когато се движи импулсивно. И фаза 2 е когато се влиза в sideway структура. Тоест пауза. Импулс ти е фаза 1 и фаза 2 ти е когато влиза в фаза на консолидация. Като тази фаза тук. Първо цената се движи импулсивно, второ цената влиза в фрейндж. Какво значи, как да разпознаем силата и слабостта по време на този рейндж? И третото нещо, когато цената се тества самия рейндж и продължава в същата посока. Както може да видите, чарта ми е инвърсна. Просто този пример е последното, от това от май месец. Принципът е абсолютно един и същ, без значение дали си в bearish или bullish market структура. Теорията е една и съща и двете посоки. Та, обзето тук какво се случва? Само да покажа по какъв начин съм определил рейнджа. Горе-долу след този спайк, след това първите 4 hour close-ове. На кого съм го сложил, не баш на ботома на кендъл, просто защото малко повече ме харесва за конкретни случаи. Така, обзето какво се случва? Този спайк, след това се формира горе до ботома на канала, след това имате SFP на този лоу, пуш до мидъла на канала, след това тук има малък partial rise, не е кой знае какъв, но е достатъчно за да стигне за една ротация отгоре. Тук даже може да се види респекта на мидлайна, след това тук може да се видят тези SFP-та. След това стоя към middle канала, partial rise. Тук вече се прекарва повечето време в горната част на този канал. И след този partial rise, в смисъл тук времето, което се отделя, вече може да видите след тази ротация, се преминава от горната страна. И тук отгоре вече се седи доста повече време, отколкото при самите ротации тук, примерно за middle и за bottom. След малко ще ви покажа какво имам предвид, но когато се прекарва повече време в една част от канала, може да се гледа като консолидация под резистанс. Разбира се, има и каунтър аргументи за това, но ще разгледаме и тях. Ето това имам предвид под време. Тук самата ротация от топа до ботъма е била 3 дена и 8 часа. След това от този partial rise до топа е бил 4 дена. След това от този топ до този ботъм е била 2 дена. И от този ботъм до този топ е била 3 дена и 8 часа. И самият период, който се прекара в тази горна част, т.е. тук до тук, е 9 дена. Т.е. рано времето, което се прекара под самия резистанс е доста повече. И съответно също така трябва да се има на предвид, че и цената продължава да си прави Карлос. Сега, въпрос, който зададох малко по-рано е какво значи самата тази фаза и по какъв начин да разпознаем силата и слабостта.
Тук в момента всички, които сме, някой може да отговори на този въпрос. Какво значи как да разпознаем силата и слабостта? Може би волюма. Окей, да, може да го взема на предвид. Но волюма, честно казано, това е доста общо понятие, защото първо, как да кажа, зависи през коя сесия се случват нещата, защото всяка на сесия има различен волюм. Но сега ще опусна волюма да видим какво излиза. Може да видиш, че волюма не е нещо, кой знае какво. И рано целият волюм идва тук в горе-долу топа на формацията, защото след това се продължава надолу. Та може да видиш, че волюма не е нещо, кой знае какво и не ти дава кой знае каква информация. Просто защото се случват по различно време нещата, но това дали имаш или нямаш волюм, не мисля, че кой знае какъв ключов фактор. Освен ако, разбира се, нямаш брейкаут, примерно. През останалото време какво се случва тук? По принцип, това, което най-вероятно можеш да забележиш, е в повечето случаи, че волюма ще ти дропва. Защо? Защото повечето хора предпочитат да трейдват импулси, а не да трейдват sideways фази, което според мен е доста тъп майндсет. Защо? Защото цена, цена асет, без значение какъв е той, с 80% от времето е sideways. Цената е импулсивна само 20% от времето. И в случая, ако седиш на страни 80% от времето, какво значи това, че ти 80% от времето не правиш пари? В смисъл, нищо не правиш. И по принцип, конкретно sideways и този тип движения доста по-лесно се търгуват и са, как да кажа, повечето хора биха ги нарекли чопи, но това изобщо не е така. Най-лесно се трейдват sideways channels, честно казвам. Първо, че е най-симпъл, второ, че е най-чисто, но трето, че имаш много ясни параметри и знаеш какво те интересува. Но относно това какво значи как да разпознаем силата и слабостта, волюма не мисля, че е кой знае какъв ключов фактор. Конкретно, ако гледаш волюм, със сигурност трябва да обърнеш повече внимание на отворен интерес, какво се случва през тази секция. По какъв начин ти изглежда отворен интерес и делтата. Защото, да кажем, в ето тази секция тук на чарта, ако ти си забелязал през тези 9 дена, че отворен интерес ти се е качил така прилично и делтата продължава да ти нараства, със сигурност най-вероятно няма да гледаш за шортове тук. Доколкото от към волюм ти не можеш да вземеш тази информация. Друго нещо сещаш ли, освен за волюм? Маркет структурата? Да, маркет структурата. Тъй като тук точно това, което коментирахме. Първо, че цената се продължава с тези хардлс. Също така, ако се добави тези неща. Ако се добави един трендлайн, да кажем, например, този лоу, може по този начин да се гледа като трети тъч на трендлайн. Коментирахме това миналия път. Освен market структура, друго нещо, което е ключово за sideways чаналите. Някой? Окей, okay. Направо ще ви кажа това, което когато имате един sideways channel,
винаги обръщате внимание колко време, точно това, което ви казах, за време, отворен интерес, делта, като приоритет, какъв начин да подредите нещата, бих казал време и partial rises. Partial rises, какво значи partial rise? Partial rise просто ти е partial rise или partial decline, така да го кажем. В случая, тук рано, когато се формира канал? Каналът е формиран тук, т.е. на 13 май. И случая това нещо от 13 май, докато се счупи, имаш време да го трейдваш 28 дни, т.е. един месец. И рано, тъй като този канал го имаш построен още в тази фаза, в самото начало. Рано там тът какво се случва и какъв ти е контекст. Освен за hard lows, освен за времето, което отнема, също така, ето тук този partial, защото не ти докосва ботъма на канала, също така и този partial, защото не ти докосвам, и също така тук, когато ти цъкам мидъла на канала и не продължа надолу. Това взето, дори да не обръщате голямо внимание на тази фаза тук, ако обърнете внимание на тази фаза и на този тъч, и също така времето, което отнема в тази част на чарта, това ви е достатъчно информация, че най-вероятно тук ще има брейкаут и не е добра идея да се продължава да се трейдва като sideways range, като консолидация. Типова консолидация като цяло има три типа. Единият е този, където цената, сега ще ви покажа тук. Къде цената се движи нагоре, но продължава с тези hard lows и hard highs. Другото е абсолютно sideways, като този пример, който ви показах. В повечето пъти ще е нещо такова. Този и този пример не са толкова често срещани, но и те имат своите характеристики. По принцип, този тип на консолидация е проблемен, защото не дава хубав пулбек, като този. И като не даваш хубав пулбек, не даваш възможност да влизат нови купувачи, които да ти избутат цената нагоре. И по принцип, честно казано, това нещо тук, някои хора го гледат и като Rising Wedge. И доста често може да се забелязва, когато прави един фейкаут нагоре и тогава го чупи. Само че ако се гледа като Parallel Channel, а не като този Rising Wedge, няма да го вижда този фейкаут. В смисъл такъв, това отново опираме до Patterns, че Patterns по принцип не са много useful и доста по-често ще ви се струва по-полезно да гледате неща като Parallel Channel. В смисъл дали е по този начин формулиран, по този или по този, няма абсолютно никакво значение. Това, което ще видите, че повечето хора, the majority of people, рисуват патърн. В смисъл, примерно на този следващ чанал, тук ще нарисува някакъв триъгълник, ще гледа този триъгълник, тук ще го гледат като Rising Wedge, тук като Falling Wedge, в смисъл всяка такива тъпоти. Това, което се опитвам да ви кажа е, че всяко едно от тези неща има своите характеристики, своите плюсове и минуси. По принцип това нещо много зависи какъв ти е контекст. Ако контекстът ти е, че тук си направил някакъв, да кажем, някакъв ботъм и тръгваш да променяш market структура и имаш доста нарастване на твоите интереси в делото и в волюм, съответно тук шанса това нещо да избие още един път нагоре е доста по-голям, отколкото да избие надолу. В смисъл да направя нещо такова. Много зависи от това какъв е контекст. Точно това, което обяснявахме миналата сесия. Всичко зависи от какъв е контекст и по какъв начин ти излиза цената. Пак се връщам на това нещо, че като нямаш хубав пулбек, не може да ти влезат купувачи, не може да ти избутат цената още нагоре. И в случая, реално какво се случва, купувачите, които влизат тук,
са повече от тези, които влизат тук, и тези, които са влезнали тук, са повече от тези, които са влезнали тук. Тоест ти при всеки един райс имаш по-малко повече, по-малко повече. И случай в един момент тези хора се уморяват и цената просто дропва надолу. И са имало и този вариант. Та по принцип, ако преминеш някакъв даунтренд и нямаш, как да кажа, нямаш по време на формулирането някакъв ботъм, да кажем, нямаш характеристиката на ботъм или нещо такова, вероятността това нещо да се чупи надолу е по-вероятно също. Пак казвам, нещата опират до контекста. Изцяло зависи от контекста, честно казвам, в смисъл на 100%. Не знам, мисля, че мога да дам един хубав пример за това нещо. Мисля, че беше баш на топа на 66, имаш такава формация. Само да видим. Да. Трейдинг вил няма да го покажа, така че не мога да се върна, че там, съжаление, беше на по-малък таймфрейм. Та, окей, както и е. Та, общо, за този тип формация, пак казвам, ако имате по-малко повече, които влизат при всеки райс, това нещо може да се види изцяло от делата отворен интерес, но съвсем спокойно може да се чак това нещо изчупи надолу. По какъв начин се търгува това нещо? По принцип има варианта, но сте малко по-агресивни, само че там, как да кажа, може да се получи така, че да шортите всеки един хай, т.е. може да шортиш този хай, да има нов хай, може да шортиш този хай, да има нов хай. Та, консервативният вариант е, когато се чупи. В случая, като направи цената това, когато вече го щупи и се вижда, че при самия този спад имате нарастване на фон интерес и самия брейкал, да кажем, има някакъв волюм и съответно има някакъв брейкъв характер, да кажем, т.е. да бъда малко по-конкретен. Ако цената направи, кажем, тук формира един хай, не направи нещо такова, изчупи този първия лево, това ви е брейк характер. Ако има това движение, нараства на твой интерес, и цената вече чупи и чупи този лево, съвсем спокойно може да се влезе в един шорт, където то после да е на този хай. И съответно може да се трейдва началото на самата формация. Или може и ботъма на импулс. Има някакво варианта, но пак казвам, зависи от контекста. Тази фаза я обсъдихме и другият тип консолидация е този. Това доста често може да се оприличи на булфлаг, така да го кажем. Една от характеристиките на булфлага по принцип е, ако имате намаляне във волюма и съответно, ако не губи 382 като FIB level. Ако не губи 382, имате намаляне във волюма и виждате, че при докосване на 382 като FIB level има хубава реакция от към Мордор, в смисъл виждате, че хора влизат и защитават този левел. Съвсем спокойно може да очаквате това нещо, което се формира, да се чупи нагоре. И пак казвам, това като се гледа като Sideways Channel, имате Midline Channel. Може да гледате за Partial Rises. Мисъл тук по този пример, който ви показвам, има един Partial Rise и съответно тест на Midline. Това е пак като този пример, който видяхме тук. С Partial Rise и Midline на канала и времето, което седи под самия резистанс. Та, горе-долу това нещо е със сходни характеристики като това. Всъщност, пак казвам, при каквато е да консолидацията, най-много внимание обръща на Partial Rise-овете и на времето, което се отделя. Без значение, това е от трите. Така.
времето го обсъдихме. Пак казвам, обръщайте внимание на времето, което отнема за самите ротации. Така, да се върна обратно. Така. Тук да кажем, че това ни е топа на канала, както го гледахме. Може да се види, че това ще сте един път, втори път, отново през всеки един пуш има харлоус и също така и трендлайна тук си е дефендът. С паршал разовете всички, с всичкото това, цялата тази информация ви допринася и за контекст, че това нещо най-вероятно ще се щупи нагоре. Тоест имате един тест, всъщност това е един тест, това е втори тест и при третия тест вече минава през, как да го кажем, тази зона на интерес, която имаме. Като това нещо счита за консолидация под резистанс. В случая дали е консолидация под резистанс или е консолидация над саппорт, е горе-долу едно и също. Та по принцип едно ниво, колкото пъти бива хитното, толкова по-слабо ще става. По принцип такъв е аргумента. Разбира се, има и контраргумент на това нещо. Така. Пример, който ще ви дам е от лятото на миналата година. Така ще го погледам на 12 часа. Може да се види абсолютно също нещо. Имаме, да кажем, някаква area of interest. Хитва се един път, втори път и трети път. Само, че тук нещата не са по този начин, както изглеждаха там. При примера с това. Защо? Пак казвам, отворен интерес, време на ротации и какво случва с самата цена, реално през това време. Тоест, тук има просто на опиране на ликвидити. И самия контекст какъв е. Смисъл, тук първо се обират early lows. Това нещо е сутното на 22 юни. Коментирали сме го този пример, но пак да обясна. Има свифане на early lows. Има голям дроп в цената. И също така, самия контекст на макропазарите също така е булиш. Пак казвам, зависи от контекст какъв е. И самия environment какъв е. Та, аргументът, че консолидация над support е bearish, е валиден, защото можеш да очакваш дадено ниво да се удри, докато хората, които защитават това ниво, не се уморят и не се счупи. Но това, което се предлага при консолидация над support, е лонг с нисък риск. Или ако цена консолидира под резистанс, дава шорт с нисък риск. Защо? Защото реално лонгваш support и шортваш резистанс, а не обратното смисъл. Малко хора, които правят пари, биха лонгнали резистанс и биха шортнали support, само защото се консолидира при тази ерия. Винаги използвайте по-високите таймфреймове и други тулове за Confluence. Та high таймфреймът ти определя това какво е случайно на по-малките таймфреймове. Та. Също така е много важно какъв е биаса на повечето хора. В смисъл, тук през тази фаза имаше страшно много bearish bias, а реално един голям хубав лунг се филва с доста bearish bias. В смисъл, хората, които искат да бъдат фил на техните лунгове, разбира се, им трябва хора от другата страна, за да абсорбират това нещо. Някой въпрос за тези неща? Ако можеш да ни кажеш там по първия пример за приоритетите, кое след кое трябва да го гледаме. Както каза там за паршала, за времето, което отнема и така нататък като приоритет. Да, приоритет със сигурност на първо място, това, което аз гледам.
partial rise, partial decline и времето, което отнема за самите ротации. По какъв начин мога да се види времето? Сега ще ви покажа. Защото може да се мери по няколко различни начина. Така. Така, има няколко различни начина, по които може да се мери самото време. Само че най-оптималният вариант е, ако си имат, примерно, от баш хая до самото SFP, 3 дни. От SFP-то до мидлайна, 3 дни. От мидлайна до този лоу, 4 дни. От този лоу до хая, 4 дни. От този хай до partial decline 3 дни. От partial decline, да кажем, до midline 6 дни. От midline до топа 14 часа. Но самото време, което се прекарва в горната част, т.е. от тук до тук са 15 дни. А от тук до тук са 14 дни. Т.е. горе-долу имаш еднакво време прекарано в долната и горната част. Някои хора могат да се, нали, да се изложат по това нещо. Затова гледайте самите ротация, не колко време прекарано долу и колко време прекарано отгоре. Гледайте самите ротации от ключовите лоуве до ключовите хайлове или до мидлайна. Та. Това нещо, което показах с трендлайна. Штук е дефенднат. Това ви е един ключов фактор. Съответно, ако изгуби този трендлайн, кажем, ако го изгуби, ако цената беше направена нещо такова, това ще дадеш да е sign of weakness. И ако имаш sign of weakness, това какво значи? Че съвсем спокойно можеш това нещо да го счупиш надолу. Само в случай първо на дефенда от трендлайна, тук даже не го и теста не стига до него. Но на въпроси по какъв начин да се гледа времето, в случай първо тук до тук консолидира 7 дни. Мислим преди този хай. Може от този да се хване също за тези 9 дни. Та има няколко варианта, по които мога да се гледа, но според мен е правилния и този, който ще даде най-точна дата на самите ротации. Та, ако ги подреждаш примерно 1, 2, 3, 4, на първо място като приоритет трябва да ти е времето. И второто, partial rise, partial decline. Това според мен са ти най-ключовите неща. Вече оттам също може да вземеш на предвид. Отворен интерес какво прави? Че ако имаш огромно нарастване в отворен интерес през тази фаза, това ти е напълно достатъчно. Дори да не отговаря на критериите за време и partial rise, partial decline. Ако имаш, да кажем, 30-40 милиона нарастване в отворен интерес. Пак казвам, това зависи от асета, нали? Прямо за биткоин 20, 30, 40. Милиона, ако имаш инкрейс през консолидационна фаза, е напълно достатъчно. Разбира се, ако тази консолидация е в тъна кренч, който е, да кажем, 15% от топ до потъм, като разлика. Някой друго нещо да пита? Аз за времевите ротации не съм сигурен, че разбрах, търсим да са равномерни или как? Окей, може и аз да не го обяснявам много точно, защото, как да кажа, сега ще го обясня на ново. Значи, начинът, по който може да се измери тук, и какво точно гледаш, какво точно те интересува.
колко време е отнело, ако си влезнал в позиция, колко време е отнело, докато си стигнеш take profit. Или докато се отвори нова възможност да влезеш в позиция. Дори да не влизаш, дори да не си влезнал, за другите участници, колко време на тях би им отнело. Защото достатъчно хора сме на пазара, в смисъл не сме единствените, които ги гледат тия неща. Тоест, ако си влезал в лонг тук, колко време би ти отнело до take profit? 3 дни. Ако си влезнал, да кажем, в шорт тук и това нещо го гледаш по този начин, с фиба на Игор, ако го гледаш по този начин, да, е така. Та, ако го гледаш по този начин с Сибил на Игор, от тук ти е отнело 4 дни. От тук до тук ти е отнело 4 дни. От тук до тук отнело 3 дни. И вече от там нататък, само сега ще го скрия, за да не ни обръква. Сега от тук нататък вече какво се случва? Ти прекарваш в, така да го кажем, в тази зона. Колко време е това? 8 дни. 8 дни и 18 часа. Кога гледаш от този обид, да кажем. Ти след като прекарваш 9 дена, да го кажем. 9 дена. Ако прекарваш 9 дена тук, докато предишните пъти, когато се влиза в някакво позиция, отнема 3 дни, т.е. времето е по 2, поне, това се счита за консолидация под резистанс, тъй като тази ерия тук се гледа като резистанс. Ето тази. Разбираш ли какво ме предвид? Да. Там сега ще го правят като скриншот, за да... Това е някакво бръкване. И това, което ти спомена, също заключва фактор самата матрица структура, смисъл продължава да ти прави hard loss, без въобще да има, как да кажа, нито един bearish фактор, нито един sign of weakness. Ако имаш и нарастване в форен интерес, това също ти допринася доста. Да, по какъв начин да разпознаеш силата и слабостта? Първо, с partial rise, partial decline. Второ, с самата market структура. В смисъл, ако да кажем хипотетично, ако цената прави нещо такова, какъв начин да го разпознаеш? По никакъв начин не мога да разпознаеш, защото няма нито partial rise, нито partial decline. Тоест, какво трябва да гледаш след това? Отворения интерес и контекста. На по-големия таймфрейм къде се намираш, откъде си дошъл и реално какъв е биаса на повечето хора. В смисъл, ако биаса на повечето хора има предвид на 80% е bullish, съвсем спокойно можеш очакваш суифа на тия хайлове, редистрибушен, сайн оф уикнес и това нещо ще чупи надолу. Много се зависи от контекста, но ако нямаш нито partial resist, нито partial decline, нито някакъв trend line. Всичко ти е абсолютно sideways. Просто имаш едно свипва на highway, lowway. Чисто и просто отворен интерес. И съответно, ако тук имаш, да кажем, кажем 50 милиона лонго, които отварят в тази фаза. Просто защото тук си има някаква нарастване в отворен интерес. И тук се отварят 50 милиона лонга, за биткоин говоря, хипотетично. Се отварят 50 милиона лонга и цената се връща отдолу. Това значи, че някой е отворил такава позиция, че абсорбира всичките тия хора. И тези хора имате на предвид, че за конкретния пример, след като се връща отдолу, и ако ще пи толкова левел, който е направил, това нещо 90% ще ротейтна до тук доста бързо.
Защо? Защото ще тръгна да тригърва ликвидации стоп-лосове, просто имаш една каскада. Пръжнимен ти на 100x, на 50x, на 20x, на 15x, на 10x. Всичките те хора, като си заминат, тогава вече можеш да гледаш за някакъв лонг евентуално. Но като имаш толкова много лонг, които отварят в топ на един рейндж, или ако имаш много шортове, които отварят в един рейндж, и се връщаш рано обратно, и си реклеймнеш левела, и виждаш further fall, че тия хора са вътре, нямаш причина да не играеш против тях. Стана ли ясно? Какво им предвид? На мен ми стана ясно, да. Мерси. Mm-hmm. На мен също. Да. Да, пак казвам. Аргумента, че консолидация над саппорта bearish е валиден, и също така консолидация под резистанс, също това нещо е валидно, защото мога да очакваш дадено ниво да се удри, докато хората го защитават, не се уморят и не се изчупи. Това пише по книгите. Това пише в 95% от книгите по трейдинг. Това 90% хората го знаят. Само че контраргумента на това нещо е какво се случва в самия контекст, т.е. къде си на по-големия таймфрейм? Вижте другите тулове за Confluence. Какъв е, как да кажа, каква е настройката на повече хора? Защото предполагам, мисля, че всички, които сме тук в разговора, сме били през лятото на 21-а. През лятото на 21-а. И рано тогава знаехме, че majority of people бяха bearish, шортаха торрендж, очакваха, как да кажа, 10, 12к, 20к, 23к и така нататък. Тогава не се случи, само че тяхната настройка през този рейндж беше така. А реално това нещо, така погледнато, и ако се отворите, да кажем, една уиков схематика отстрани, и ако ви сравните двете неща, доста си приличат. Реално, как да кажа, всеки един, който е шортвал тук, е бил абсорбиран сумка от другата страна. И всеки един лонг, който е бил в тази долната част на рейнджа, има предвид между 31 и 129 и 800. Тези две нива съм ги маркирал нарочно и мога да се види респекта между тях. Всеки, който е лонгвал тук, инвалидацията му къде е била? Ами най-вероятно била под този лол, т.е. на 29 или там 28 и 800, нещо такова беше то лол. Помня. Та когато инвалидацията, ако влезеш на 29 и 800 и инвалидацията ти е 28.800, т.е. 1000 долара имаш инвалидация и със сигурност играеш за ниво time high, това риск реварт, но изключително висок. Защо? Защото лонгваш саппорт и, как да кажа, доста по-умно е да лонгваш саппорт, отколкото да шортваш саппорт със сигурност. В смисъл, това, което пише по книгите, това, което правят majority of people, а реално как правиш пари, като играеш срещу the majority of people, в смисъл трейдинга е zero sum game, и ти за да изкараш пари, някой трябва да изгуби, в смисъл това е закон, по този начин функционира, те пари не се печатат и не падат от небето, и за да влезат при теб, трябва да излезат от някой друг. Такава е реалността. И със сигурност, затова и казваме, използвайте order flow, учете order flow, защото той може да ти даде този edge, който при самото гледане на чарт, не мога да го виж, мисля, не мога да виж тези неща в кендалите. Общото, това е за консолидация. Някакъв въпрос за консолидация или да продължим към следващата точка, която е Confluence? Ще го приема това, за да не продължаваме към следващата точка. Каза Конфуенс. Така, първото нещо, което искам да кажа, че намирането на Конфуенс е ключов фактор за това да се увеличат вероятностите да ви дадат по-голям меч. Най-вече използва сунгове, дейтрейдинг и скалпинг. И помага за правенето на bearish и bullish
случай, избирайки най-силните конфуенс и самия контекст такъв е. Така. Започва с по-голямък, по-малък таймфрейм и трябва да се използват различни тулове, за да разберете къде се пресичат. И затова се опитваме и да дадем, как да кажа, на групата възможно едно познание по всеки един тул. Колкото повече тулове използваш, толкова по-голям самият ти edge може да стане, защото имаш, как да кажа, Confluence е сега направиш кекс. В смисъл, за да направиш хубав кекс, трябва да сложиш няколко различни неща по най-доброто от всичко и по този начин го правиш. В смисъл, не става само от брашно. В смисъл, не е едно нещо, което ти прави самия вкус. Трябва да са няколко неща, които като се съберат заедно, да извадат, как да кажа, хубавия резултат, така да го кажа. Затова трябва да си използват различни тулове. И съответно, като ги използвате на по-голям таймфрейм, може да разберете къде са вашите зони на интерес, така да кажем. Марит структурата и контекст трябва да подкрепят тази хипотеза, която имате. За анализ на висок таймфрейм използвате няколко тула. На по-малки таймфреймове и с цяло ордера фол е напълно достатъчен. Конфуенс на по-висок таймфрейм дава повече вероятност, отколкото на по-малки таймфреймове. Така, за конфуенс, примерът, който ще ви дам, кръщите на Bitcoin USD. Така. Я на мънтли чарт. Така. Отново ще върна преди лятото. Така. Тук се формира fresh monthly level. Така. След това влезеш на по-малък таймфрейм на daily. Така. Първото нещо, което мога да направиш, е да си дръпнеш CC-то. High to low. Така. И след това да дръпнеш fixed range тук до тук. Така. Да дръпнем до тук. Няма да чинем. Та. При самият този конфуенс може да видим как 6-6 пада идеално с мънтлито и също така като имате на плечи там, че тук е point of control. Това е като нещо направо 148. Така. Излиза доста по-чисто. Така. Та. По това нещо може да видите, че този monthly level се е създал на 1 май, т.е. тук, от 1 май до 10 май, консолидирана под резистанс. Така, това е първото нещо. И затова ви казах, че е доста по-разумно да се шортва резистанс, отколкото да се лонгва в резистанс, нищо, че се консолидира. На по-малък таймфреймове няма да ми зареди, смисъл видяхам преди малко на 15 минути, че не ми зарежеш по-предишни неща. Трейдинг вю, какво да ви кажа. То, тук от 1 май до 10 май се консолидира под този резистанс. На daily таймфрейм, да има затваряне нагоре, като следващия кендъл веднага го връща отдолу. По принцип, тук в тази зона има три конфуенс. Първо ти е point of control, след това ти е monthly level, това ти е самия golden pocket. Та, след като имаме това нещо, по принцип по какъв начин се отиграва, съвсем спокойно, short stop loss над този хай, мога да си използва и този също, също е валиден за по-голям риск reward. И съответно, като таргет не е вероятно, тук. Та това нещо се изпълнява идеално. Пак казвам, конфуенс тук са 3 и може да се види самата реакция. Колкото повече имате конфуенси на един регион, толкова по-добре. Та, тук също така самия контекст какъв е, чупи се този лоу и този лоу. Т.е. имате два счупени лоу. И вече на daily таймфрейм самата market структура трябва да се променя. Докато може да видим, че тук този етап
няма нито един счупен лоу. И тук за първи път го прави това нещо. Та сигурност, когато имате break of character и се тества зона с 3 конфуенса, със сигурност може да очаквате някаква реакция. Това е единия пример. Другия пример е за 47K. За този регион тук. Та, първото нещо, което е... Та ще трябва тези неща. Така, това е едното нещо. Така, и също така имахме страшно много вилапове тук, който си спомня. Та със сигурност дори само тези двете неща, Point of Control и 786. И също така, ако се добавят всичките вилапи, тук бяха на 3 или 4 вилапа, имам на предвид. Така да видим, ще си спомням точно. Така. Този хай. Този лоу, даже всъщност от тук баш лоу, когато се свипва и убира цялото ликвидити. От там хая. Началото на рейнджа. Та мога да се видят тези 4 VLAP-а, Point of Control и 786. Това са над... Да, 4 VLAP-а, 1 Point of Control и 786. Това са 6 конфуенс в тази зона. Това пак е напълно достатъчно да си, как да кажа. Горе-долу сходен случай като този тук. В смисъл имате над, над 2 конфуенса, сигурно може да се очаква някаква реакция. Та, когато се билдвате самия конфуенс, започват от по-големи таймфреймове. В смисъл, този конфуенс тук и този конфуенс тук няма да го намерите на един час. Освен ако не гледате само Point of Control и CC-то. Но има такива ситуации, те не са малко, където дори да е Point of Control и CC, просто минава през нивото. А и плюс това, поред мен е да се трейдва само на база Point of Control. Това е ред, където има най-много волюм. Та по принцип мога да очаква там да има хора, които излизат на break-even, обаче такъв референс поинт, където не е много хубаво за трейдване, защото да кажем, ако по-друго да кажем е тук, цената съвсем спокойно може да мина отдолу да го бек тесне и вие сега влезете на шорт 100% тук. И след това да реклейме. В смисъл, вероятността това нещо да се случи е 60 или 70%. В смисъл, доста често ги имат тези случаи, където просто прави фейкаутове на Point of Control и не мога да се вземе някакво хубаво решение, така да го кажа. Надявам се да разбирате какво има предвид. Point of Control трябва да се ползва само за reference point. Но ако имате 2 или 3 конфуенса там и повече, със сигурност това прави добра зона и добър регион, на който да обръщате внимание. Когато се билдвате конфуенс, пак казвам, започват от по-големи таймфреймове към по-малки таймфреймове. Тоест, на monthly със сигурност началото на всеки месец, първо сега ще имаме monthly, ето тук на 19 800 ще имаме fresh monthly level. Който днес като се затвори деня, ще бъде валиден. И следователно какво мога да направим? Ето примерно. Влизаме, маркираме го като monthly. Така. След това ще влеземе на daily timeframe, за да мога да видим самия range. Така. Може да дръпнем fixed range tool. Може да видим, че value area low е в този регион. И също ако дръпнем, да кажем от тук до тук, така, пуснем CC-то, може да видим, че 6-6 точно пасва с самото monthly. Най-вероятно и докато цената стигне до тук, най-вероятно и value area low също ще се премести малко по-нагоре, тъй като знаем, че на fixed range tool value area high, value area low, point of control са non-stop fluctuating points, т.е. може да се мени всеки един момент. Та,
само на база на тия неща, мога да видим, че тази зона тук е хубава и със силност мога да очаквате някаква реакция. Дали ще, само да кажем, ако хипотетично стигна до тук и само стигна point в контрола, дали стигнали take profit? Да. Дали сте направили пари? Да. Друго няма значение. В смисъл, дали цена след това ще направи нещо, кога ще го изгуби, няма абсолютно никакво значение, защото вече сте направили пари, смисъл, вече сте цъкнали take profit. Но... Та... Да, тази зона си има 3 комфорта. В смисъл, дали това ще се премести от 19.646 на 19.700, 19.800, пак влиза в тази ерия. Да, също има и 7 футна, защото прави lower high. Сега видим какво си пуснал. Само, че има и на предвид, че този lower high не ти е потвърден, докато не щупи този low. Има го това нещо на предвид. Така че за... Конкретно в тази ситуация не можеш да кажеш дали това е... lower high, до момента, който не щупи този low. Затова по принцип е хубаво да гледаш. В смисъл, ако обръщам на тази ситуация, сигурно се хубаво да погнеш налево, къде се чупи тези двата лева. Някой да има въпроси за Confluence? Да, аз имам. Кога, примерно едно, дали monthly level или daily level бива невалидно? В смисъл, след колко докосвания или... Каква е закономерността, примерно? По принцип, ако има 3 тъча, мога да очакваш на четвъртия тъч да го щупи. Само, че пак стигаме до тази точка, където цената, как да кажа, ще дам един пример. Само да помисля малко, къде мога да се малко. Не точно това ми беше въпросен. Примерно като имам някакъв по-стар daily level, кога го приемам, че той вече не е валиден за чарта? Ами има daily level, където седат от години и пак са респектирани. Да кажем е хипотетично тук. Сега ще покажа. Това го обсъждахме на предната сесия. Тук може да видиш това дели е идеална реакция, смисъл да, може да минава под него и със сигурност всеки, който го е гледал от по-малък тайм фрейм, да кажем на 30 минути. Това ще се върна. Ето, така. Може да видим как минава под него, затваря под него 1-2 кендала. И след това със силност е, който е шортнал тук, ти си видял на ордерфол, че влизат 100% много шорт от тук в този регион. И след това, като виж това нещо, че е реклемнато, със силност мога очакваш тия хора да почнат да бъдат сквизнати леко по леко. И тук най-вратно... Така... 7x плюс 2 или лева, т.е. пак пираме до конфуенс, тук имаш 2 конфуенса и това нещо е идеално защитен. По принцип, колко време отнема едно нещо да спира да бъде валидно, пак казвам, не е хубаво да се шортва или да се лонгва нещо, ако то бъде счупено. Брейкаут трейдовете 80% от случаите не работят, освен ако не пасват с, как да кажа, с high time frame confluence и с контекст. Но това нещо, за да разбереш дали е окей да шортваш или лонгваш брейкаутове. Пример, който мога да ви дам за лонгване и шортване на брейкаутове е тук. Та, пак от тук този регион 47-48. Та, когато чупи този лоу, ето тук и го бектества, това със сигурност, как да кажа, като в цялата тази секция тук, мисля, че 90% хората в групата, които сме очаквахме, със сигурност да видим цените под 30. Като имаш на предвид
целият контекст, какво се случва и така нататък. Да, може да е окей да шортиш тук, може да шортиш тук. Тези брейкаутове, да. Но 80% от случаите брейкаут трейдовете не работят. Затова не е окей да се лонгва или да се шорти на нещо, когато се чупи. Със сигурност е хубаво да видиш на ордер какво се случва. И оттам вече да прецениш какво да направиш. Даже още един пример за ниво, което се видя доста време, пак беше идеално респектирано. На Gold това делезето на 6 август 2020. Мога да видим каква реакция извадя от него. 8 януари 2022. Тоест година и половина по-късно. Те на нива, ако ще 3 години да седи и да не е тапнато, при първият тап мога да очакваш някаква реакция. А ако питаш колко време е, да кажем, хипотично цената, ако го тества един път, ако го тества втори път и виж как през цялото време имаш някакво нарастване в твоя интерес и при всеки един тап имаш повече делта, тогава мога да очакваш някакъв брейкаут и станеш добре дължи нагоре. Но пак го има варианта просто тук да изляза страшно много лунгове и марки мейкъри да преценят тия лунгове да не направят пари днеска и да обърнат цената. Не се винаги монетата има две страни. Така че, пак казвам, зависи от контекст какъв е. Мисля, че да наделим 15 минути, че не заради нещо, а ти покажи самата реца, кое е било. Идеално разбрах. По-скоро въпросът ми беше примерно при колко пробива, смисъл примерно пробива го това ниво, връща го пак, пак го пробива, после пак го пробива, смисъл кога вече това ниво спираш да го ползваш един вид като... По принцип, сега ще ти покажа, че да видим. Така. Така. Ще направя нивата от тук. Така. Тук мога да видиш как примерно тук това ниво тапнато един път, тапнато втори път и при третия път имам просто един уик и обирали които от този лоу и от тези по-малките лоучета тук. Пак това пак стигаме до този извод за шорта на някакъв брейкаут. Кога би го изтрил, ами вече по принципа на ниво, като е тапнато два или три пъти го трия. Но зависи от, пак казвам, зависи от контекста, какъв е смисъл тук при този дроп. Някъде от тук вече се случнах на 58-57, когато излезнах. Тогава случнах бия се и вече си очаха се на под 30. Та самия контекст, като ти е, вече си имал някакъв дистрибуция, фейл на all time high и така нататък. Със сигурност нивата, които ти действат като support, сигурност не е добра идея да ги държиш дълго време. Но конкретно за тапове, 2 или 3 тапа. Това е. Сега примерно това дели тук като етапното и знам, че тук има един pull low. Това си идеята, в смисъл ти ми отговори на въпрос още в предното такова. Mm-hmm. Но, да, да. Но примерно тук за пример, който мога ти дам, това дели етапното един път и има баунс в него. И знам, че тук е това нещо, което е остана на pull low. Със сигурност, като имам тия две дели нива, това, което вече етапното го три, оставам това отдолу. Защо? Защото ми допринася с конфуенса, който е тук на този pull low. Тоест, ако видя, че цената направи нещо такова, купрено минало долу,
и вземе ликвидит от този пур лоу, тапне делито, реклемне самия лоу, това нещо ми е лонг, смисъл 10-10 пъти го лонгвам това нещо. Разбрах. Много ти благодаря. Mm-hmm. И за това, че повторя работи от предната сесия, очевидно. Момчета казах. Няма проблем. Така. Някой да има някакъв въпрос? Относно Confluence. Окей, преминаваме към следващото нещо. Само пак да ви повторя нещата. Намирането на Confluence е ключов фактор, за това се увеличат вероятностите да ви дадат по-голям edge, да използват се за сунгове, дейтрейнинг и скалпинг и помага за правенето на bearish и bullish случаи, избирайки зависимост от това какви са ви Confluence като цяло. Започна от по-голям към по-малък таймфрейм, използвайте различни тулове, за да разберете къде се пресичат мари структурите, контекст трябва да подкрепят хипотезата ви. За анализ на по-висок таймфрейм използвате някакво тула. Та, под някакво тула какво вам предвид? Тук отляво, сега не знам кой колко си е играл и зависимо от това кой какви тулове ползва, но имате страшно много тулове. В смисъл Pitchfork, FibChannel, GunSquareFix, SpeedFanovete, PitchFanovete. Има страшно много тулове, които може да използвате и със сигурност всеки един от тях ще ви помогне на да си билната конфуенс, който търсите. То не е който търсите, ми този, който го има. Мисля, не може да търсиш нещо, което го няма. И затова просто, това пак стигаме до този звук, че хората, които са бесни към нещо, ще виждат само това, което искат да видят. В смисъл, не гледат и другите страни, които са. В смисъл, монетата винаги има две страни. Така че винаги си билдвате и белиш, и белиш, и булиш очи. Преминаваме към следващото нещо, което е компаундинг. Когато компаундваме трейд, целта е да максимизираме възвръщаемостта на трейд. И когато правим averaging down, излизаме от позиция, която е губеща, но все още има техническа валидност. Ладдеринга е когато разделяме ентрите си, т.е. пресено като стълбичка. Така, за компаундинг по такъв начин се имплементира с три стъпки. Първо се влиза в трейд, който спазва вашите критерии за Confluence и market context, трейда да се девелопне във вашата посока, която искате и да презентира още една възможност. Нова възможност. Новата възможност е уникална сама по себе си и може да се добави към вече съществуващия трейд, а може и да си отворите нов трейд. Но за да се чита за компаунд, трябва да се добавите в този, който вече съществува. Та, какъв пример мога да дам? Така, ето тук. Ще го изтрия, за да не ви обърква. Така. Това ще го скрия, това ще го оставя така. Така, значи да кажем хипотетично, понеже тук отдолу на 12 и 13 всички в групата бяха описали, че горе-долу си гледаме за лонгове, тук отдолу целим някакъв лонг, който да е на този хай. Та, от тук, ако сте влезнали да кажем лонг от уиклито на 19.300, ако от тук сте влезнали в лонг и гледате да си го компаунете, къде и как може да се компаунете. Влезем на 1 час. Само това ще го скрия, за да не обръква и Pitchfork също ще скрия. Така. Има някакво варианта. Вариант 1 е, че ще просто влезете в трейд. Примерно тук за конкретния пример, че ще просто се влезе на база мари структура. Другия вариант е да се влезе при тест, примерно на CC. Е този тест на CC, примерно е тук. Е тук при тест на самото CC. Това е варианта, но където има влезацията е, че ще просто този лоу. А може и съвсем спокойно да се влезе на мари структура, в смисъл. Без значение дали ще компаундете тук или тук, ако им влядат с тебе някои от предните лолове. Зависимо от това, кой от тях. Няма абсолютно никакво значение.
защото реално вашето entry е тук. И ако да кажем компаунът тук или по теста на самото CC, entry-то ви горе-долу ще влезе някъде по средата, т.е. някъде тук. И пак ще имате този таргет, който ви е за конкретния пример над тези хава. Някой има въпрос за компаундинг? Още един пример да ви дам, който е малко по-чистен. Ако, да кажем, по време на миналото лято сте шортвали топа на рейнджа и сте лонгвали ботома на рейнджа. Така. По какъв начин се копалват нещата? И по какъв начин се прави averaging down? Така. Първо ще мина през компаунинг. Ако, да кажем, сте лонгвали по време на ботома на рейнджа и разбира се това да купувате на спот отново, значи да лонгвате, просто сте 1x long. Ако тук сте компаунали, по принцип вариант 1 ви е при теста. Вариант 1 ви е при теста на Valley Area High, когато има breakout и се тества предишния резистенс като support. Това е вариант 1 да компаунете. И също така, другия вариант е, когато виждате, че вече контекстът се променя през цялото това време, т.е. да кажем, само по времето на този рейс се беше променено. Да кажем, хипотетично не сте влезнали тук и не сте влезнали тук, третата възможност е тук. А съответно, ако сте влизали тук и тук, варианта за компаунд ви е тук. Като има валидация, разбира се, ви е този лоу и този лоу. Та съответно, ако щупи този лоу и се върне обратно в рейнджа, това е доста голям sign of weakness и съответно може да очаквате да стигне до долното ви entry. Разбира се, компаунът тук има валидация ви е този лоу. Та съответно, за да се максимизират ретърните, е хубаво да се правят компаунти. Как да имплементираме averaging down? Това е когато сте влезнали в една позиция и това тя в момента е губеща и искате да излезете на break-even. По принцип за това нещо се изискват advanced skills, risk management, стриктни правила и емоционална стабилност, защото някои хора не могат да бъдат 100% фокусирани по време на губеща позиция и само в определени случаи се прави това нещо и не се препоръчва за хора, които те първо започват в тренинга. Пример, който мога да ви дам за това нещо е, ако сега ще влезе на 12 часа, да мога да го покажа по-изчистено. Ако хипотетично сте видяли този лоу и сте гледали за SFP на този лоу, съответно сте влезнали тук и виждате как цената дропва, искате да излезете от позицията, чакате докато се върне на ентрито и излизате просто на break-even. Това е варианта за averaging down, като съответно може да излезете някаква част тук, може да излезете някаква част тук. Но ако смятате, примерно, понеже доста голяма част от хората би гледали това нещо като промяна на market структура, само че миналия път, това което коментирахме, когато чупи този лоу, тогава счита за промяна на market структура. Тук само break в характер, но няма връщане в range, няма чупене на най-ключовия лоу. Съответно тук това, което си спомняме, нали, Салвадор приема биткоин, вау, това е нещо голямо, нали, много важно събитие. Ами реално имаме страшно много лонгове, които се отварят тук и съответно след това просто има ликвидационна каскада, но по никакъв начин си променя market структурите. Та. За averaging down, пак казвам, прави се само в определени случаи и не се препоръчва за хора, които те първо започват в тренинга.
когато една губеща позиция все още има шанс да излезе на break-even, т.е. излезе на 0, това е вариантът, по който се прави. Тоест, примерно тук сте гледали за това SFP, прави SFP-то, но, как да кажем, хипотетично, ако сте си случнали биаса и вече нямате тази настройка, това нещо продължава нагоре, просто искате да излезете на break-even и сте 0 на 0, чакате докато се върне на ентер. Само че проблема с това нещо е, че, как да кажа, дори да имате твърдата инвалидация тук, ако 100 после е тук, да кажем, няма няколко проблема с това нещо, според мен, да се излиза на break-even. Първото нещо, което е, когато влизаш в някаква позиция, ти реално това, което правиш, е, че ти плащаш определена сума, за да разбереш дали идеята, която имаш, е валидна или не. И в случай, като влизаш в трейд, трябва да си наясно с това нещо и да оставиш трейд или да ти удари тейк профит, или да ти удари стоп лос, а не да си излиза по средата. В смисъл, тук ако си настабили с тази настройка, но видите, че няма реакция през SFP-то, но също така не ви удря хард стоп лоса, не ви инвалидира идеята, която имате. Вие сте излезали на break-even, вие сте изпуснали целият този масов процент. Това е над 50% RNS. И само заради това нещо вие сте изпуснали, защото това е била третата възможност. Тук нататък нямате други възможности да се влезе в един трейд. Пак казвам това, което коментирахме в миналата сесия, за да се влезе в един трейд, ще имате две максимум по-късмет, ще има три възможности. В случая, който не е купил биткоин тук на дъното, на лятото, възможността е била тук. Който не е купил тук, е била тук. И съответно, все, който е влизал тук, е трябвало да компаунне тук, за да си максимизира възвръщаемостта. И всеки, който е влязнал тук и тук, е хубаво да компаунне тук. Защо? За да си максимизира възвръщаемостта. В смисъл, не можеш да компаунеш тук. Това е тъпо. Пак казвам, е тази точка тук за компаунне, пак да се връщам. Новата възможност е уникална сама по себе си. Тоест, и за да компаунеш тук, трябва да имаш някаква причина, трябва да имаш някакъв сетъп. Дори инвалидацията ти да е тук. Пак трябва да имаш някакъв сетъп, трябва да имаш някаква идея, трябва да знаеш защо го правиш това нещо. Смисъл, не е само, аз съм си купил един биткоин тук, искам да си купа още малко, тук си купа 0.3 тук. Защо? Като нямаш някаква инвалидация, нямаш как да кажа, идея, нямаш сетъп. Най-често казвам. Та идеята на компаунинга е само и само да имате по-голяма възвръщаемост. Ето го това нещо пак за че ми излезе от такъв за брейкаутовете. В смисъл тук се, който е шортнал влизането във валюария хай, след това е бил стопно. Защо? Защото контекстът е цар. В смисъл първо имаш една акумулационна фаза. Трето, имаш един доста силен брейкаут, страшно много трапнат шортове тук. Защо би шортвал влизането в валюария хай при положение, че това ти е последната възможност да купиш, ако не си купил? Тоест, пак стигаме до тази точка, която ви казах, 80% от пътите брейкаут трейдовете не работят и не са препоръчителни, освен ако не знаете как да разчитате контекста. За ладдеринг, т.е. как се прави стълбичката. Стълбичката по принцип е идеална техника за влизане и излизане от позиции, само че трябва да имате внимателно планиране и следване на ентритата при зона с Confluence и се препоръчва за влизане и излизане от определени позиции с различни take profit и таргети. Ладдеринг, кога е хубаво да се направи? Когато имате някаква зона от интерес, но как да кажа. Също пък ще покажа същия пример, който говорим малко по смъртното. Така. Така.
Така, по принцип има някои варианти, които може да се направи. Вариант едно е просто да имате някои различни, така да го кажем, фибритрейсменти. Ето, пример ето това нещо. Така, примерът за това нещо е, че е напълно автоматизирано. И тук, по принцип, начинът по който се прави е, да кажем, разпределят си ентрито на 4. Инвалидацията е тук и като тех профити използвате тези. Това е вариант едно за Laddering. Всичко става, как да кажа, доста автоматизирано. В смисъл, няма нужда да, как да кажа, не е нужно да влизате на един път, тъй като са сплитнати на 4. Тук малко по-добре се практикува риск менеджмента, отколкото ако влизате наведнъж, само че минусът е с връщаемостта. Това е малък проблем. Защото хипотетично тук, ако това нещо, да кажем, този тип стратегия ви е автоматизирано направен, т.е. няма нужда да разсъждавате по темата, бихте игнорирали примерно тук, че нямате някакъв важен левел, който да ви е take profit, съответно бихте взели take profit на напълно излишно място и в случая бихте изпуснали още едни 30%. Те в случая се сплитва ентрито на 4 и съответно има някакво take profit. Та, пак казвам, това е хубава техника за влизане и влизане на позиции, защото нещата са определени, как да кажа, определени предварително и риск менеджмент ще е по-хубав. Тоест, ти знаеш, че при този тип ентрита, знаеш, че имаш 4 ентрита, които са, да кажем, ако искаш да влезеш един биткоин, ще имаш 0.25 тук, 0.25 тук, 0.25 тук и 0.25 тук и знаеш, че 100% ти е тук. И съответно взимаш take profit тук един път, втори път, трети път, четвърти път и така нататък. Но минус и плюс. Плюсът е, че имаш по-добър risk management. Минусът е, че възвръщаемост не е толкова голяма, пак казвам. Препоръчва се влизане и излизане от определени позиции с различни take profit и таргети, внимателно планиране и спредване на ентритите при зона с Confluence. Тоест, това казвам, тук тази зона с Confluence има някакво ентрите просто. Така, някой да има някакви въпроси по темата? За компаундинг, за averaging down, за laddering, за confluence. Мисля, че Криптон се опитва да говори. Ама не го чуваме, не съм убеден. Но без да искам включих микрофона, съжалявам. А нищо, аз ще се радвам да ми зададеш някой въпрос. Не искам, срам ме после като се слушам по телевизора. Лично аз използвам подобна система, когато търгувам на Laddering и в влизане на позиция и общо взето структурирам по подобен начин и take profit-а си, само че не на толкова често. Общо взето на един-два пъти. Два профита имам, не повече. На какво е базиран? Самия laddering? Ами общо взето... На фибритрейсменс? Предимно, да, и като цяло гледам да има и някакъв конфлуенс с други нива, примерно. Ако видя, че има някъде някаква ария или нещо от сорта, mm-hmm. съобразявам се все пак с това. В да. Някаква степен. По принцип... Става в момента са качени, качихме стратегиите от Chart Champions, така че едната от техните стратегия е с Chart Champions Wizardly. Тя е точно на този принцип, разпределят и ентритата и също така и тейк профитите. Само че според мен този тип системи, дори да се използват, винаги трябва да ги оптимизираш спрямо ситуацията. В смисъл тук
със сигурност няма да вземеш профит тук, няма да вземеш профит тук. Ами, знаеш горе-долу, кое те интересува, знаеш какво да гледаш. Силно ще оставиш, как да кажа. Със сигурност няма да вземеш профит там. Просто защото няма смисъл. Нищо, че е автоматизирана система, просто няма смисъл да се прави това нещо. Точно по начин, който ти каза, че имаш един или два take profit. И повече няма смисъл. Ами, по подобен начин, извинявай, само че те прекъснах, по подобен начин аз сам по себе си го локализирах, защото видях, че много ми раздробява реално печалбата, защото ако продължи трейда в посоката, в която искам, няма да взема максимално от нея, защото до там, примерно, до наполовината, от където ми е зоната, в която, нали, очаквам да стигне, take profit да направя, той като я раздроби, аз взема 2-3 пъти и до края няма остане нищо, как се казва. Абсолютно, да. Абсолютно. А има ли практика да си вземеш някакъв много малък процент профит в началото да си избиеш таксите за позицията? Ами, честно казано... Какво ще ти кажа? Само да помисля за една секунда. Значи ти за... за 0, ще ти кажа? Беше, значи зависи от ексченджа, но за Bybit... Къде само процентов кой беше? Значи за Bybit, за 0 и... Мога да се договоря много точно на въпрос, само ще спръш скриншер за малко, понеже трябва да отворя журнала. Една секунда. Ало. Окей. Okay. Значи за 0,75% gain, 10% от профита, който имаш нереализиран, 10% от него ти покриват всички такси. Ако е 0,3%, нали, като gain 0,3%, 25% ти покриват таксите. Мисля, таксите не мисля, че са най-големия проблем и не мисля, че има смисъл да затваряш някаква част от трейда само и само да покриеш тия такси. Освен ако не скалпваш, смисъл при скалпването на ден правиш горе-долу между 50 и 100 трейда. И със сигурност, как да кажа, има смисъл да го правиш там, защото ти като отваряш толкова много трейдове, ако да кажем хипотетично играеш за 0,3% и отваряш 100 трейда, 25 от тези 100 трейда, като печалиш, ще ти отиват само и само да си покриеш таксите. Нали, там има смисъл на всяка позиция да затваряш някаква част, само и само да си покриеш таксите. Но при положение, ако говорим за трейдове от над 0,5-1%, няма смисъл просто да се прави. Просто защото този процент, вместо да го затвориш за по-голям профит, ще го дадеш само и само да си покриеш таксите. И то се обезсмисля малко или много. Мерси. Някой друго нещо да пита? Понеже това е общо взето горе-долу всичко за Consolidation, Confluence, Compounding, Averaging Down. Един кратък преговор да направим. Цената влиза в консолидация. Това общо взето контекст какъв е. Първо, цената се движи импулсивно. Второ, влиза в френч. И какво значи, как да разпознаем силата и слабостта? Пак казвам. Времето, което отнема,
partial rise, partial decline и отворен интерес. И също така и делта. По този начин да са подредени. Та, фаза 1, импулс, фаза 2, sideways. Продължаваме към фаза 1. Фаза 1, фаза 2, фаза 1. За market structure, това, което говорих миналия път. Типове на консолидация. Този не е много хубав, този е нормален и този е малко по-булиш, тъй като дава възможност на повече купувачи да влезат при тези лоуве. Докато тук нямат такава възможност за купувачи да влезат и да продължава да избутат цената. Една цена продължава да се движи в същата посока, която се движи, докато не спрят да влизат купувачи или продавачи. Тук относно мереното на време за ротациите, това, което говорихме, другото нещо за тестовете, първи тест, хубава реакция, втори тест, не толкова хубава и трети тест вече минава. Четвърти тест, четвърто нещо, което искам да кажа за аргумента, че консолидация над сапорта bearish, той е валиден, защото мога да очакваш дадено ниво да се удари, докато хората, които го защитават, не се уморят и не се щупи. Но това, което предлага консолидация над support, е long нисък риск или ако цена консолидира под резистанс, дава short нисък риск. И пак казвам, по-умно е да се лонгва support и да се шортва резистанс, а не обратното, само защото една цена консолидира на това място. И винаги използвате по-високите тайни фреймове и други тулове за Confluence. За Confluence, намирането на Confluence е ключов фактор за това да се увеличат вероятностите, да ведат по-голям edge в трейдинга. Използва се за свингове, най-вече, но също така и за дейтрейдинг и скалпинг. Помага за правенето на bearish и bullish случаи, избирайки по-силните Confluence. Започва се от по-голям, по-малък таймфрейм, с всичко това, което обяснихме при предната сесия относно нива и така нататък. Използвате различни тулове, за да разберете как се пречичат това, което ви обясних, за да се направи. Едно хубаво ястие, вие използвате няколко неща и как да кажа, няколко неща като се използват, тогава става на нещо хубаво, а не като използва само едно нещо. Мисля, като тръгвате да кажем, ако тръгваме да си готвите пиле, няма да сложите само 5 пилето в тавата, да го сложите в фурна, вие ще добавите подправки, ще добавите нещо, може да си го вкусите, може да го напълните нещо. В смисъл има всякакви варианти, въобще колкото повече неща използват, толкова по-добре. Колкото е по-голяма общата културата на всеки един тул, толкова по-добре. За самите вас, защо ще даде по-голям меч? Не стоите, не използвате само едно нещо, използвате няколко неща. Също така имате на предвид, че човека Хикс ще използва даден тул по-добре от мен. Човека Y ще използва по-добре даден тул, сравнение с човека Хикс. Защо? Защото всички мислим по различен начин и съответно нещата, които може да видим, са различни от това, които друг човек ще види. В смисъл, пак казвам, разгледайте всеки един тул, преценете това, което ви харесва и го използвате повече от други. Но не спирайте да използвате всеки един тул. Market структурата и контекста трябва да подкрепят хипотезата ви, каквато и да е тя. И винаги имате bearish или bullish случаи. За анализ на по-високи таймфреймове използвате някакво тула, за анализ на по-малко таймфреймове имам предвид 5, 10, 15, 30 минути. Напълно достатъчно за ордерфол. Вече от там нататък използвате някакво тула. И Confluence на по-висок таймфрейм дава повече вероятности от тези на по-малки таймфреймове. В смисъл, пример, който ви показа с 47K, там със сигурност по-малки таймфреймове имате много повече причини да сте bullish, отколкото bearish, но на по-големия таймфрейм имате много повече причини да сте bearish, отколкото bullish. Надявам се да разбрахте какво ми предвид. Относно компаундинг, когато компаундваме трейдва, целта е да максимизираме възвръщаемостта на трейда и когато правим averaging down, излизаме от позиция, която е губеща, но все още има техническата валидност. Тоест, не ви е хитнала стоп лоса, искате да излезете на break even, пак казвам, това трябва да имате малко повече опция да го правите. Ладдеринга, когато има няколко ентрита. Сега отиваме на последната точка, която е въпрос, така че всеки, който има въпрос, да задава. Преостаното време ще да отговарям на въпроси, защото това е целият материал по темата. Да, няколко има нещо да пита, доказвам. Питам бърне за губеща позиция.
Кога трябва да излезем от губеща позиция? Малко повече да обърнеш внимание. Ами то реално averaging down е, когато една позиция все още технически валидна. Тоест, не ти е, не се инвалидирала. В случая, ако ти не си излезнал от една губеща позиция, след като се инвалидирала, това е цяло твоя вина и смисъл никой нищо не може да направи в случая. Но ако искаш да излезеш, все още не ти е инвалидирало, т.е. не ти е ударил стоп лоса, тогава вариантът е да изчакаш да ти отиде на ентрито. Но в смисъл има някакъв вариант, първо да излезеш, първо да кажем с някакъв процент, да кажем 25% от позицията между стоп лоса и ентрито, или по друг начин да го направиш. Изцяло зависи от ситуацията, каква, защото всяка една ситуация е различна. Но това, което обяснихме на предишната сесия, че всеки един трейд си има инвалидация и ти трябва да знаеш каква ти е идеята и какво искаш да направиш. Ако ти, ти е ударила инвалидацията и ти не си излезнал, какво може да стане? Може да, след като ти е инвалидирал, да кажем, ако си имал да кажем някакъв bullish setup и ти не си излезнал от него в момент, който ти удра стоп лоса, и цената продължи да се движи надолу, твоята позиция продължава да на минус и още по-голям минус, и още по-голям минус, продължава да те точи от капитал. Защо? Защото не си излезнал тогава, когато ти е инвалидирал идеята. И точно заради това се правят тези инвалидации на идеи. Да. Аз имам позиция на 22500, отпуснах шорт. И стоп 8 е на 25. И го търся някъде на 9. Сега това мътли, което ще направи. На 19.8 ми е един тейк профит, другия на 28.100. Чакай, къде си влезам на шорт? 22.500. Тоест тук? Да. И къде е на инвалидацията на 25. Я беше казал, че на 24.500, ако изгубим. А като си влезнал тук, какъв ти е бил тейк профита? Тейк профита на 28.100. Така? И другия? Втория на 19.800. Така. Тоест, твой риск рвар този трейд е бил 1.14. Или нас нещо, защото нали инвалидацията е на 25? Да, на 25. Еми случая този трейд има риск реварите 1.1. Не, аз съм го направил с 1 левър, че съм влезнал. Да, няма никакво значение. Пак риск реварите ти на този трейд е, как да кажа, в смисъл, каква ти е гаранцията, че тук цената нямаше да направи нещо такова? Аз мога да го дигна по-нагоре, аз мога да го направя на 26, на 28. Да, но ако по-скоро, ако направи на 25, по-скоро бих излезнал и тогава да пусна нов шорт на 28, примерно. Цената стигне там. Да, но виж, приоритет трябва да ти е винаги риск реварда. В случай, ако хипотетично да кажем, инвалидацията ти беше на този хай, този риск реварда е 1:5. И сега ще кажа, защото ти го обяснявам цялото това нещо. Защото да кажем хипотетично, окей, направил си го този трейд, това ти е била идеята, риск реварът е 1:14. И случай да кажем, направиш 100 трейда такива. Ако направиш 100 такива трейда, ти ще си 0:0, след като си платиш таксите, 1:14, на 100 такива трейда, ти си на 100 трейда с 50% win rate, ти си платил таксите към exchange и за тебе не е останало нищо. В случай, ако да кажем имаш 2 риск reward, нещо, което е доста easy и ти препоръчвам всеки един трейд да ти е с минимум 2 риск reward, ако риск reward ти е такъв на всеки един трейд, имаш 100 трейда и пак имаш 50% win rate, но нали продължаваш да си рискуваш 1% на трейд, 1% аккаунта на трейд, ти при 100 трейда, 50% win rate, ти си направил 50% на аккаунта на тези 100 трейда. Докато при риск реварите 1:1, след си платиш таксите към екшенджи, нищо не остава за теб. И плюс това, каква ти е гранцата, че сега в момента примерно цената няма да продължи нагоре. Нищо, че го има този Confluence долу. Но разбираш ли какво искам да ти кажа? Да, разбирам.
Аз риска реворд да не го гледам изобщо. Винаги го гледай, защото дори да имаш най-добър технически анализ, ако имаш кофти риск реворд, не обръщаш внимание на него, имаш кофти риск менеджмент, защото не си гледаш риск реворда, шансът ти да фейлнеш, като останали 90% от трейдерите, защото реалността е такава, 90-95% хората, които участват на пазара, не правят пари. Дългосрочен план от една година не правят пари, тест на минус. Е, реално, каква е твоята работа? Твоя работа е да инвалидираш и да не правиш грешките, които правят останалите участници на пазара. Какъв риск реворд е добре да търсим? Винаги риск реворд трябва да ти е поне две. Минимум. И с всичко, което е над две, окей да се взема, но нищо под две не трябва да се взема. Конкретно за риск реворд, на мен средно ми е 3,5. Сетъпите, които съм пускал в BTCTN и DASCOTA, винаги са били над 4. Да, ясно. Но, пак казвам, ти за да правиш пари в рамките на една година, повярвай ми, трябва да инвалидираш и да не правиш грешките, които другите участници правят. 90% от участниците на този пазар нямат журнал, не си гледат риска реварда, не си менеджерят риска, лонгват и шортват брейкаутове. И всички други тези неща, които говорих в миналата сесия, няма да ги повтарям пак, но пак казвам, ако не правиш тези неща, ти не спадаш в тези 90-95%. Тоест, къде влизаш? В топ 5%. И тези топ 5% правят пари. Повярваме. Наистина 90-95% пазарните участници не правят пари. В смисъл, в рамките на една година повечето хора, които са докосна до трейдинга, квитват първата година, спира да се занимават. Но това, което примерно е грешка при тях, е, че те за тази една година не са потърсили какви са техните грешки, не са потърсили начин по какъв начин да ги подобрят и по какъв начин да ги отстранят. Всеки е пример, реално погледно. Всеки е пример какъв да бъдеш и какъв да не бъдеш. В случай ти като елиминираш техните грешки, ти изпадаш към другия процент. Затова обръщате внимание на тези неща. От към риск реворд, пак казвам, не взимай сетъпи, които са по две. Разбрах. Някой да има въпроси по темата? Окей. Доколкото виждам, няма някакви въпроси. Ако някой сети за нещо, мога да напише тук в чата, за да мога да се обсъди утре. Всъщност не утре, следващата сесия всъщност ще е на четвърти, в четвъртък, колкото разбрах. Да, четвъртък, 4 август. Колко ще ви представи SFP, Liquidity и стратегия за Trade Entry. И също така, каквото има оставено като въпроси от днес в чата, ще бъде изкоментирано утре. Това беше обжето всичко за днес. Надявам се да съм бил полезен. Това е от мен. Никола, благодаря много.
Мерси, аз се даш. Аз също много, да. Много съм благодарен за отделеното време. Разбира се. Страхотен, бро. Ева.